Разбра, нали? Коста, хора, аз съм Стоянчо 99,9 и днеска почваме ново начало, почваме да играем си в 15 и сега малко с ни е трудничко, с бронзации виждате работим. Гледаме да дигнем и chemistry, па и да и рейтинга. Имаме ли някакъв така по-добричък? Ето по-добър от тоя. И те тук са chemistry се дигла. И така. Правим каквото можем. Виждате, от Facebook сме нов. То не е, че някой ми знае много стария. И Бошко играе в FIFA, само че на компютърчето му. Ох, къде е служил вратар? Бошко! Вкарай кастан. Ма ти за какво си го беше не развалил? Повече, че ми става. И така, драги зрители, ще това не го отпак. Чакай, бе. Бошко, ти Мюлер ли имаш? Тук вече не знам кой беше. Дори ето. Това той си беше. Сега вкарвам. О, екипа на Русия. Резервния. Емблемата на Генк, да. Дори има интернационалните ли, бе? Ми да, той има. Аз помня по-добре. Ми да, той има и аз бех. И така, драги зрители, ще отворим малко. Аз па защо не знам това? Той още от апдейта на New Season, още в началото ги имаше. И може да играеш в турнаментите срещу държави. Да. Ами тогава интернационални футболисти има ли? То си има и по принцип, нали са те... Само не пише България. Лига интернационална. Не. International отбор. Линия. И така, драги зрители, ще се опитам да изиграя един мач. Виж кой се купих? Ох, то къде е? Да не казвам. Аз работа купих и... Бирбатката? Не знам. Не, че коледните пакове ги няма, има един от 200 камъни. И така, драги зрители, сега трябва да си оправим малко състава, да знаете, този клип главно това ще правим. Ако знаете колко мъчение ударих си, направим един фейсбук на автора си, само за FIFA. Стори. Къде е Коста? О, искам го. А го е 87 такъв син. Покажи го на хубавите. Как сега не мога да ми го показвам. Сега днеска е труден. Трудно начало ще почве. Аз ще го клада. Печели пара. Да, И така, драги зрители. имаш кои яки? Това се стане. Ето го ще да бе. Скупа екипа на видите да ще не И така тези бронзации право ги махаме тия по 50 и няколко действия. Тук интернационалните. International, да. Къде е това? Не знам. Да, това аз къде са го съжили? Мен е с национал. Мен. Да, мен с начин. Ама значи има и Гайлс. Ето България. Не, Юменс, не Гейл. Ломан, да. О, ето ги, бе. Бати якото. Ти мога да направя си ги бъй на унеш. Ма са си скъбички, много. България са добри. Добри са в... Лежането. Сега. Това е официалния, нали? Той е домакински. И той другия си официален, дето. Че той е... Дали е домакински? И на всички гетите са червени и затова е. Така, куп. А защо не е, бе? Погледай какви неща са мило тук. Бати емблемките. Не, това е бил гостуващия. Ма той е. Бузата е такава бяла, гащите са зеленки и отдолу чорапките са червени, все едно като номите на България. Ма така е по-готино, нали? Да, защото това са купито. Какви яки топки имаш.
И аз имаме това, къде ти я имаш. Екипа без... не, това е на България. Получим и за си българи. Ти имаш на Валенсия гости. Ти нали? Не, да, повече екипи моите си. Так съм. Аз ти... Най-добре ми е Томас Мулер. Купихме си. Бе, най-добри ми е 78. Играя от 2 минути. Не, чак от 10 78! Не, 78. Той... Да, започва се припе 78. Аз тя най-силния минути на другия ми акаунт, къде Това ще ви даде син чип. Кой? 85 син чип. Да не е толкова камара. Са ли? Да. Някакъв там измислена държава. Черен ли? Да. Той май ще ми даде. Купим за 20 000, ще ми го даде за 15. Аз го купих не за 20 000, по-скъпо го купих, ама. И аз сега, че да ги видя тия, горе-долу почвам да си сглобявам отборчето ми. За сега ми е 4-4-2, защото ако ми почне някаква друга тъпа схема, ще ми нямам LW-та, нямам RW-та и ръба ми е Шишкин някакъв. Имам си як. Шишкин ти бе? Да. Къде? Ето, и аз съм го видел, той е много добър. И той ми е най-силният. Той е добър. Бе, този готура. Тази виж. Гадно да... Аз си взела си купа български музичи. Има ли така? Кой? Български музичи. Май, не знам, май трябва има. И да знаете, с Бошко сме, ако някой не знае. И сега... FIFA 15, откакто това е онова, къде беше черен, май беше по-готино, когато фона беше черен. Окей, аз си търся голд, защото, нали, от миналия ми акаунт се търсях гол в отбора. Голд, златни. И сега някак си е много странно. Нека после гледаме един клип. Окей, има след клипа. Не, Това по време на клипа си... знаеш колко е? Да. Ще има... Джопирайт. Аз към викам. Аз му викам копиране на песни. На песни. Това е за баскетбол. Ба ти къде? Бадминтон баскетбол. И така, драги жители, почваме да си... Маник ми говори за това, че няма му рекламираме канала. Те даде което да чука който е. Както и те, по-добре. Бошко, горе си тура, чура се, имам... Много сътата имам и... Съдата. Да, и малко... Нека, ти всичко си го направи, даже тревата е зараснала. Да. Колко време ти отнесе това? Бързо го направих. Колко? Не знам. И така, драги си. Ето така, виж, че ти нямам хък. Кое? Виж, че нямам хък. Окей. О, виж се да какво ни дава, бе. Какво? Скоро си съпротива. Бати, къде? Американ American Jump. Оле, виж! Виж къде съм. Мога да му влизаш. Това не може. Иди му влезем се качи горе спаш. И така, Ми дължи два ключа. да. Кам. Колко е, бе?
Да, той колко човека е отрепал. Аз колко човека. И той в PvP-то го е отрепал. Наш къща не се... Башко, виж ми за 15 минути какъв ми е състава. Кой се купи? Никой така, отпаквани се паднаха, виж. Я чакай. Нямаше още голдове. Само от голд пака 1 и от отбора 3. Голд пака е един. Един голд. Не, имаше и други, но само един футболист голд беше. Другите бяха някакви странчи. Представяш, от голд пак има един шанс да се падне Реал човек, нали? Едно нещо е, нали? Да. Ами Меси. Да. Виж кой мога да си купа. Аз па да си купа Раситура. Ето отбор, ето, нали го знаеш? Той ония, Перси. Това е, нали, на Пес играе след този отбор. Аз си турям екипа. Пес е 100 отбор. Да. Той даже е силвер. Да Графча. Той е холандски. И Генг. Виж това. И виж къде е там е кеф повече. Виж колко готини работи си намерих. Стадион ми е томбар. Аз играя в FIFA и Minecraft. Дете не готини игри. Оставам трите диаманти. Но той често се гледа и се напълни. Дай да се напълни. Из каски. Из панталони. И отгоре вече почваме да ги слагаме. Викай ли, че си почнал отгоре? Да. Чакай. Аз ги довърших с таковата. Кит, стар. Аз сега седям в тази, защото това е моят живот. Виж колко гласа ни имаме? 5. Такъв сян камъка още. Падна ми се някаква емблема на... Виж. То вече има 9. И някакви салбати там, къде няма ги ползвам. 5 овера. 5 овера, не чак. Чак не са слаби, ако ми ги дадат и нямам никакви други футболисти, си ги приема, защото няма с колко да играм. И другия клип ще изиграем първия си матч. Ще ми подадеш ли бързо в Меси? Аз нямам още. Аз ще ти продавам от това, от другия ми акаунт, ма ще видят. Аз мога да не си влизам от него скоро. Никога. Мога много рядко. Аз се добавих, приятели. Бронзовия Меси мога ти го... За кога си го не купиш? Ще стигнат за един. Си го бъй много не. За един, няма да стигнат за 50. Не стигнат за един максимум. Чакай, став. И така, драги зрители, ще играем. Почваме първата, защото знаете, това ще е трудно. Сингъл сезон ще играем. И така, това бъде всичко от това начало.